Здравейте, дами и господа! Във втората част на разговора ни с един от идеолозите на лявото в България, на БСП професор Захари Захариев, анонсирахме в края на първата част, че ще си говорим по международни теми, рефлексията, която е от страна на войната, но преди това края на неолибералния ред порядък, който всъщност причини в голяма степен войната. Да. Като последна метастаза на разпада. Здравейте! Здравейте, да. Точно така е, разбира се. Тъй като вие споменахте, че ще говорим и за Китай, да. Нали, това, което се случва там, разбира се, става дума най-вече за последния 20-ти конгрес на китайската компартия. Точно. То веднага бих искал да кажа, че... И третия мандат на Си Цзинпин. Да, точно така. Това, което определя световното развитие, което, бих казал, доминира като сблъсък в цивилизационното противостояние и в цивилизационното разбиране, примерно да кажем на Съединените щати и Китай, може накратко да бъде формулирано така. Китайската мечта срещу американската мечта. Американската мечта, вие си спомняте, от 19 век, нейните параметри са ясно очертани, стъпвайки на философията на либерализма. И глобализма. И глобализма. Като последен стадий. Да. Не, и после, първо, между другото, първо при тях е любопитното, че започва с изолационизма. Първо изолационизма, да, точно така. А след това, когато набира сили Америка, когато се умява да стъпи на своите крака, тя, да, между другото... Да разпростре капитализма, точно, и да разрасне пазарите. Точно така. И от тази гледна точка също това е здраво стъпване върху философията на прагматизма. Прагматизма, между другото, не само като, разбира се, прагматизъм в икономическите действия, но и като подход към осмислянето на философските въпроси, философските проблеми на човечеството. И на тази база, разбира се, е оформянето на една цел, че Америка е ковачницата на човешкото бъдеще, на цивилизационното развитие, и като такава, разбира се, тя е призвана не само да защити своята историческа мисия и роля, но и успоредно с това да помогне на света като тези елементи основни в това, което осмисля американската мечта, бъдат присъдени и на територията, разбира се, на другите континенти. На първо място, разбира се, става дума с стария континент. Нали? Говорим Европа. За Европа, старата Европа. Която я създаваме. Така, докато китайската мечта, между другото, избоя и се до голяма степен доби плът и кръв, именно през годините след Дън Сяопин, осмислена до голяма степен от Дън Сяопин в Китай. И постепенно, между другото, в китайската идеологическа, научна литература, в дебата вътре в китайското общество, се добавяха нови и нови измерения и черти, за да добие в крайна сметка тя онези мащаби, която има и американската мечта. Естествено е, че две мечти, нали, в един субект, нали, не могат да съществуват, че това е много шизофренно състояние, за да могат те да имат някаква търпимост. И в крайна сметка, тези два модела за развитието и за организиране въобще на човешката цивилизация на, и в геополитически, и в геоикономически план, практически изключват един друг, се изключват, и от тук е този неизбежен и, между другото, системно обаче развиваш се процес на противопоставяне, на сблъсък между Съединените щати и Китай. И от тази гледна точка уния, обаче, които казват, абе, видите ли, те ще намерят интерес, защото китайците, примерно, имат интерес от повече чипове, пък примерно, да, американците, видите ли, имат интерес, нали, от еди кои си продукти, които идват от Китай, примерно, да кажем, стоките за шир потреба, нали, че те ще се разберат. Няма такова нещо. Има само временно, разбира се, смекчаване на тази остра конфронтация и на тона,
разбира се, е максимално използвана именно на базата на американския прагматизъм, на това, което може да бъде полезно, но в никакъв случай примирение между тях няма и не може да има. Конфликта ще върви все повече и по-дълбоко. Малко конкретика. Решиха ли си обаче Китай в голяма степен проблема с петата колона, с влиянието на Съединените американски щати, те наречените комсомолци, предвождани от предшественика на Си Цзинпин, да, който демонстративно заедно, тук камерите не го уловиха, но доколкото разбрах, редица други представители са били изведени от Конгреса. Това какъв знак е от тук насетне за Китай в по-прагматична, в по-голяма прагматика, ако може да влезете? Значи, аз изобщо не приемам цялата тази класификация, нали, на сблъсъка между комсомолци, между традиционалисти и така нататък, или проамерикански настроени политически дейци. Защо? Да. Защо ли? Защото тук става пример веднага с Ху Цзинтао, с предишния президент, който и държавен глава. Да. Значи, първото, което е, аз приемам китайската теза, тя не е официална, разбира се, и това не е прието да се говори в публичен план, че тук става дума, разбира се, за определени здравословни пробени, които бих казал в ментален чисто. Това нещо се потвърждава, между другото, в последствие. Защото и други бяха изведени, които нямаха здравословни. Значи, ние не сме го видяли, не го знаем това какво е било. Да, точно така. Така че не мога да го твърдя. Имало ли е или не имало. Да. Но, само веднага искам да кажа. Това са пълни глупости, когато се говори за Ху Цзинтао, че виждаш ли, това е човекът, който е за възстановяване на нормалните връзки с Съединените щати, нали, проамерикански едва ли не настроени. Това говорят хора, които или не знаят, или не си правят труда да се върнат малко назад в историята и да видят. Посещението на Обама, когато беше, той има едно посещение в Китай, което беше направено, което беше съкратено, между другото, по време на самия ход, нали, на тази програма, с която той беше отишъл там, и беше съкратено благодарение на това, че същия този Ху Цзинтао му каза: отмина вече времето, когато Съединените щати можеха, нали, да ни диктуват на нас, а и не само на нас и на света като цяло, нали, онова, кое е добро, кое е лошо и какво трябва да правиме и какво не отговаря на нашите интереси, ние не можем да направиме. Така че това време отмина и е крайно време да се върнем към реалните преговори, където от двете страни на масата седят интересите на едната или на другата страна. Това нещо е, както казват американските представители, които са били в екипа на Обама тогава, между другото, това го е попарило просто като леден горещ душ, врял душ, и до голяма степен от тук вече нататък добрият тон, така формално добрият тон се е запазил, но разбира се, нещата са тръгнали не в най-добрата посока, и оттам, между другото, започна и процеса на дистанциране на щатите от Китай и, разбира се, едно до голяма степен би казал преориентиране на възможността, поне в американското стратегическо мислене. Обама не е Байден, нали, човек, който действително е... Всъщност последният ярко представен точно от да, демократите, да, и които се преориентират към момента към да, и той, между другото, затова считаше, че трябва да стане едно прехвърляне на акцентите от Пекин към Москва. И че трябва да се заложи на диалога с Русия. И затова, между другото, точно по негово време, между другото, диалога направи определени крачки в положителна посока между Москва и между Вашингтон. Сега, това, разбира се, беше също грешка. Защото това е всъщност стратегическата грешка на американската политика през последно време по отношение на този триъгълник Вашингтон-Москва-Пекин, че това, което развиха като
база, идейна и като основа дългосрочна на американската външна политика, хора като Кисинджер, хора като Збигнев Бжижински, хора като Скокрофт и да не цитирам още големите имена на стратезите в американската мислещите политика, имена. Мислещите, беше да, добри отношения и с Москва, добри отношения и с Пекин, но никога не позволяване на съюз и между... Пекин а, точно да бъдат този в съюз. Да. Всъщност те не провокираха ли не само липсата на фигури като Бжижински, Кисинджер и прочие, а по-скоро самоуверената политика или отчаянието, че действително неолиберализма вече няма финансовият ресурс да може да се репродуцира и самата социална тъкан на държавата САЩ е притрита и те първа предстоят тежки социални вълнения, не се ли стигна до преориентиране точно на този политико-икономически път на Куприната да се подпише точно сега, не само с и обострянето на войната и създаването на проблеми в целия свят, но и конфронтирането от страна на Вашингтон първо с Москва и на второ място с Пекин. Да припомня Пелоси по изключително агресивния начин, по който тя демонстрира посещението си в Тайван. Тук според мен не бива да изпускаме онова, с което започна нашия разговор днес. Именно идеологическия фактор. Практически проблемите, големите проблеми на Америка и на първо място, разбира се, големите проблеми на Демократическата партия, това е именно краха на неолиберализма, който беше възприет като идеологически постулат, като идеологическа основа въобще на онова, което ви имат като виждания и което налагат като политики от Демократическата партия. Или визия елитите, как да бъде продължен. Да, и изобщо какво да се направи от тук нататък. Което, разбира се, разбуни кошера в Демократическата партия и отвори нови възможности и поле за изява, в кавички го поставям, на американския социализъм или прочит на социалистическото прераждане на човечеството. Пази Боже. Да. От друга страна, разбира се, това предопредели в значителна степен и победата на Тръмп. Защо? Освен кризата или идеологическата... Или необходимостта от него даже. Дори точно да, така. Защото дори, първо беше нуждата от него, така, после вече гарантираната победа. И затова много хора говорят за Тръмп, разбира се, тръгвайки преди всичко от лицето Тръмп. От конкретния човек Тръмп. Да, от личните качества от личните и характеристики. Качества да. Или изяви. Между другото, много малко свързват Тръмп с традиционния консерватизъм. Точно с така. Идеологическите основи, устой на републиканската партия, които се е извели като сила. Точно. И стремеж към реиндустриализация на САЩ. И разбира се всичко за Америка. Нали? Точно преди всичко, да направим отново на мага. Да. И от тази гледна точка, тук разбира се бедата малко или повече за Тръмп беше, че за жалост в Републиканската партия вътре в цялото движение се оформи и едно, бих казал, опортунистично ядро в лицето на така наречените неорепубликанци, неоконсерватори, хората около Буш, нали, и най-вече не около Буш старших толкова, колкото младия Буш и целият негов екип, като приемаме, разбира се, тук на първо място бих извел пред линия ролята и мястото на вице-президента Чейни. Mm-hmm. Като един точно от идеолозите, именно идеолог, не само стратег, на този неоконсерватизъм в републиканската партия. Та Тръмп трябваше да воюва на практика на два фронта. И с първо с, да, разбрах, с демократите и от друга страна с новите с тях. Но той се реши сега проблема в общи линии. Определено. Защото издигна в голяма степен тези, които следват неговата истинска консервативна републиканска линия. Точно. В този дух какво ще очаквате утре? Вече повече конкретика имаме 6 минути в предаването. Това, което аз лично си мисля, че републиканската партия ще има сериозни успехи и не поради, разбира се, нито фактора Украина, нито фактора аборти, забрана или незабрана. Включително щата Вашингтон аборти, се чува, че който е изконно на демократите, ще влезе в ръцете, предстои да видим.
И другото, което е също, не бива да изпускаме тук, че и голяма част от афроамериканците, между другото, вече, които бяха традиционната банка за обществено доверие на кадри, нали, на Демократическата партия, в момента се преориентираха. И фактора... А само ще припомня, извинявайте, да, че ви прекъсвам. Помните ли, че Black Lives Matter избоя със скандала, ако си спомнете, 3-4 месеца преди изборите, да, тогава допусна грешката, изкарвайки ги от равновесие Тръмп, когато каза да не се говори повече, стига с този проблем. И тогава демократите го използваха, включително събаряйки паметници на Вашингтон, на Колумб, да, и нататък, за да налеят тези гласове, тази банка от гласове, която им беше нужна. Точно. Само го вметвам като... И то чисто спекулативно. Спекулативно, разбира се. По същия начин, разбира се, и темата за... За гей движението, за абортите и всичко останало. Да. Да, разбира се на това. Казвате обаче, искам да ви върна. Да. Казахте не толкова за войната. Как ще промени обаче от тук насетне, пак в конкретика, републиканците обещаха. Първо Тръмп каза, аз ако бях президент, тая война няма да случи. Неговите близки също казаха, ако ние имаме превес, ще променим този ход. Наистина ще го променят ли, в каква степен? Значи има много силна, разбира се, съпротива вътре в самата републиканска партия за един такъв очакван завой въобще в политиката на Съединените щати. В смисъл, че Съединените щати биха се дистанцирали малко или повече, разбира се, не толкова видимо, нали, от това, което се случва в Украина и от това конфронтационно противопоставяне на Съединените щати на интересите на Руската федерация през Украина или чрез Украина и в рамките на НАТО и с европейската позиция. Така. Това нещо трудно може да се получи. То ще се получи според мен, но това е дъга, да е много във времето, точно така, тя ще се проточи. Но това, което между другото може да се очаква, това е да се засили партията на дипломацията вътре в Демократическата партия и в републиканската. Да, не, в Демократическата именно, чрез, разбира се, по-активни стъпки от страна на Републиканската партия. Имам предвид, си спомнете това 30, подписано от 30 конгресмени писмо. Но все пак сигнала, че го направиха. Защо? Защото, между другото, трябваше да бъдат обявени не само за пораженци, а за предатели на собствената си партия, защото трябваше да се появи писмото точно в навечерието на тези избори. На... Точно обаче, ако те не направят сериозен обрат по отношение на войната, републиканците не рискуват ли след 2 години, когато са всъщност президентските избори в Съединените американски щати и, между другото, Тръмп обяви, че ще се кандидатира отново за държавен глава, не рискуват ли в този случай да спихне доверието в тях, защото мнозина от американците заявяват, ние дадохме много пари на Украина, тя нищо не направи. Същевременно най-силният ни партньор в лицето на Европа е пред икономически колапс. Ние сме виновни. Значи, това нещо, между другото, е точно така, но аз точно за това казах, че не мога да очаквам някакъв завой остър, а очаквам една дъга, нали, в течение на времето. Но по какъв начин това ще се конституира, тази промяна? Преди всичко, чрез засилване натиска върху самата Украина и, разбира се, по-диалогичен тон по отношение на западноевропейските съюзници, които са ядрото на Европейския съюз, за търсенето на нови преговори и мирно решение на конфликта. Под мирно решение не разбирам, между другото, че може да се стигне до някакво споразумение, което ясно, точно ще очертае и граници, и всичко, нали, бъдещето, нали, на тая част от европейския континент. По-скоро имам предвид едно фризиране или замразяване фактически на този конфликт, именно в рамките на тези граници, които до сега вече горе-долу са очертани на територията на Украина, между районите предимно населени с рускоязично и руско като етническо самосъзнание население и другата част. И по този начин
Пример можем да дадем, примерно да кажем, това, което се случва и горе-долу действа между Азербайджан и Армения. Като допълнителни стимули. Ще влеземе малко във времето, но не допускате ли възможността всъщност да ставаме свидетели в момента на инжениране на връщането на желязната завеса, по-скоро като завеса на влияния, защото от един от икономическите кръгове, които са в Русия, Царига, там се чу, че всъщност големия въпрос е трябва да избере от тук насетне Русия дали ще остане Германия цяла или отново ще бъде разделена. Това все пак, нали, ги занимава. Това ние днес се усмихваме, но като че ли се връщат едни такива стари позабравени и страхове и опити да се възстанови. Те не са представали, господин Кардамски. Те не са представали, по-скоро бяха приглушавани. Ама това не връща ли всъщност... В чисто пропаганден план. Защото за да не си се разделят с влиянието Москва и Вашингтон, което са имали Нью-Йорк, Вашингтон, на въздействие върху света като основна ос, всичко това не се ли разиграва в смисъл отново да се върне ни необходимостта, за да нямат претенции такива като, примерно, като Пекин, Китай, Бразилия, която виждаме какви сериозни там също турбуленции се случват. Значи, това нещо, което битува в руското общество, е до голяма степен, разбира се, говоря в момента, е следствие, разбира се, от цялостния, първо, взимането на това историческо решение, първо, за влизането на руските войски в Украина. Второто, което, разбира се, то е свързано и с, според мене, не чак до там добре планираната военна операция и, разбира се, не до там точната информация, която е имала руското ръководство, точно така, до това състояние на нещата. И по този начин практически се стигне и до едно напомпване на традиционния руски, бих казал, вече не патриотизъм, а национализъм, граничи с шовинизъм. С цел да оцелеят. И с цел и това като естествена реакция, между другото, точно така това нещо идва. Но, връщайки се на това, с което започнахте, студената война, за какво говорим и за именно новата желязна завеса, тя е вече факт, тая желязна завеса. В смисъл? Тя е на лице, тя съществува. От тя, между другото, от първия ден още, който започна военната операция на Русия срещу Украина, на практика с реакциите на Запада и с първите санкции като реакция, нали, на западноевропейската и от друга страна на американската, разбира се, позиция, започна да се гради новата желязна завеса, между новата берлинска стена между изтока и запада. От едната страна, те вече фронтовите са много ясно очертани. Това да ги питам, да? От едната страна имаме европейския континент с малки изключения на все още непокорни такива мамелюци, нали, вътре. Като, примерно, да кажем, на Сърбия или пък Унгария, която е член и на НАТО или на Европейския съвет. Европейския съюз. Но така или иначе, Европа. От другата страна имаме Азия, в лицето, разбира се, на Руската федерация, която е колкото европейска, толкова и азиатска държава. Онези страни, които са в рамките на Организацията за сигурност на... Имам предвид ОНД, на независимите държави, нали? Бившия Съветски съюз. Освен това, разбира се, към тях ние добавяме и на базата на техните стратегически интереси, нали, добавяме на първо място Китай, нали, като основен партньор и съюзник, нали, която обаче... Русия, но Индия добавяме, Пакистан добавяме и какво излиза? Африка, между другото, която никога не е гледала с доверие и любов нито към Вашингтон, а пък винаги, между другото, е показвала, че няма да забрави колониалното минало на европейския също. Завива се рязко към руските интереси. Тя е рязко, между другото, свърна там. Латинска Америка, между другото. По същия начин. По същия начин. Тоест, ето ги фронтовете, които се очертават. Целият свят до Урал.
Да. Сега, обаче, още един последен въпрос. Стигайки до ситуация, в която не е ясно дали икономически би могла да оцелее Европа, защото до този момент ресурсите, както вече самите и германци признаха, че евтиният руски газ, тумана, дървесина и прочее са дали възможността за този германски и не само там респективно европейски ръст, нямайки ги днес, няма ли да се стигне в един момент до тотално преориентиране и част от политиката? Защото сега ястребите в политиката на тези европейски страни са много силни, но утре ще ги питам, когато самите народи се вдигнат срещу тях. Точно така е, разбира се. И тази завеса няма ли да се изтегли малко повече в момента на Запад? Ами, първото, което е, нека да не забравяме, че в годините, между другото, и на най-острата конфронтация между социалистическите страни, най-групово казано, бившите, нали, от една страна и Запада от друга страна, практически никога не е представала и народната съпротива срещу един такъв курс, който е контрапродуктивен и който работи против не само, бих казал, духовните, интелектуални и прочие, но и против чисто социално-икономическите интереси на тези западни страни. Антивоенното движение, което се разгърна и се разгръщаше, нали, колкото и да се опитват да го предлагат, т.е. да твърдят, че е следствие от руската, тогава съветската пропаганда, това са пълни глупости, знаеме. Нали. То беше многопосочно и включваше какви ли не клонове от цялото общество. И по-конкретно, това, да или не. То е точно. Така че ще го има това нещо, но строителството на желязната завеса, на новата Берлинска стена върви все още, за жалост, пълен ход. И колкото по-късно, нали, човечеството се умее да върне диалога между изтока и запада, условно казано, толкова по-реални са шансовите не само да се спре, нали, с това строителство, а но и така също, разбира се, да се върнеме в руслото на нормалното общуване и в икономически, и във всеки един план. Но колкото повече се бавиме, то тогава толкова по-трудно ще бъде да намериме изхода. Разбрах. И да намериме силите да събориме тази стена. Благодаря ви много. Разбирам, че Checkpoint Charlie не е само в момента поставено като макет, а пази Боже, би могло да се стигне, но все пак надеждата е за диалог. И то не беше най-лошото, защото през Checkpoint Charlie пак се пак минаваха точка, да. А сега, между другото, някои се опитват въобще да спрат всяко движение. Ето това е големия проблем. Благодаря ви много за това участие. Дами и господа, благодаря ви, че бяхте с нас.